Здравейте от магазин Герака. представя поредният артикул от продукта от гама. Това е душ батерия с чучур. Един на вид семпъл смесител като дизайн, но пък в него са съчетани и овални и леко правоъгълни форми, така че да може да бъде съчетан успешно с останалите артикули в банята. Ръкохватката е плътна, широка, метална, удобна за ползване и здрава. Смесителната глава е керамична от висок клас, а превключвателят е разположен в горната част на чучура. Артикулът е изработен от месинг, и е изцяло хромиран. Към комплекта са добавени ексцентри се за монтажа и розетките артикулът е готов за ползване.